етнически българин, чужмилиец, войник, загинал, защитаващ своята държава, Украйна. Бог да го прости. Освен военен фронт, има икономически фронт. Путин започна две войни. Една война с Украина за територия и другата първа световна енергетична война. Ага, 125 киловолт ампера. Че отивам да проверявам документи. Когато се товарите, да напишеш маркировка. Между другото, там от тия дарените има много. Палета тук. Да докарам колата тук. Ето ти. Какво пише отгоре? По-казал? Пепенките къде са? Назад към малка. Стойте на рамката, чакайте долу. Тръгваме на нашата голяма експедиция, за която се готвим от 2-3 седмици по-активно. Първата ни спирка ще е село Чушмили в Украйна, Бесарабия. Село Чушмили е една от най-големите български села. Кажи какво ми пускаш. Борис Машалов, много страхотен певец, но той стар, той много го обичаше мой дядо. Защото ние Бесарабия, като живеем в съветската власт, българи, нямаме нищо български. Седя дед запазен език, традиция, пък музика, книги, ни давава, нямаме. И мой дядо ловяше радио София на радио и като слушаше тази песен, и от на Борис Машалов той плаче си. И аз и моята майка много песен знаеше български, такива жальни песен за хайдуци, македонски, разни песени. И тя пояше, и аз израснал с тази песен. И сега, като пътувам, имам много диски, купувам и постоянно слушам българска музика, българска песен. Аз съм роден в Бесарабия. Моят български род е от бесарабско село Владичей. Първото българско село създадено на територията на Бесарабия в 1804 година. Благодарение на това, че имам бесарабски корени, ми дава възможност да кандидатствам в България. И след това почнах да работя. Интернет реклама, дигитален маркетинг. Аз извезох след началата война своите деца, жена ми. Учат се в училище в София, жена ми работи в София, пък аз пътувам от София на Киев. Мисля, че 5 път веки ходя, сбираме. Първото време ние избираме лекарства, храни, дрехи за хората бежанци от Мариуполь, от Буча, от Ирпень. След ние вземаме да помагаме на армия, топло облекло, разно оборудование. Сега возим разни електронни прибори. Аз искам да ви кажа, тук на гората, кой синките работят и синките живеят прекрасно. Никой на никога не меше. Искам да ви кажа. Синките живеят, дето работят хората, синките прекрасно живеят. Генератор имаме, ама какво да правим? И имаме камин и палим. Спасибо на Господи. Богато село? Много богато. Аз мисля, че по-богати села в Украина няма, де Чешмелия. Те са много работни. Се занимават азербайджик. От Шуменски край мислят, но точно аз не знам. Каспичан казват.
Это стара къща, старичка българска къща. И черквата организовал и реставрировал, построил ми за 10 години. Иван Чумаков, етнически българин, чужмилиец, офицер, войник. Един е от героите, който загинал, защитаващ своята държава, Украина, нашата земя. Бог да го прости и завинаги ще помним такива герои. Солнечным ребенком был. Действительно, ты им. Действительно, солнечный ребенок был. А то бишь много и молил целую вещь. Да воюват. И има. 12 целото 12 момчета. Служат в армията 12 момчета. Той искаше да служи, той сървяше прямо. А ти, така гордост за Украината, да служа, да воюва. Беше Мариуполь, беше Атото 2 пъти, Донецк беше. Той на 3-ти ден загина, на 3-ти ден от войната. Той седя позвони 26-го звони. 26-го. Гълча, знаеш, синките. И той ден, и вечерти. И все, то Гълча последний путь с моим брат, и там связь пропала. Да трябва някаква помощ, някакви. Ну, в общем, сразу звъняти. Трябва за паметник там. За паметник, давайте, казва. Този кръст го направяме символичен на българите, на всичките българи переселенци. Ако има такъв надпис: напуснали са свидните Балкани, не да затрисят лек живот, а българи да се останат и да запазят своя род. Алло, да. Вчера пристигна камиона, довезо ми всичката помощ на винарнята. Сега с момчета ни разпределяваме и утре кола, голяма кола, ще пътува на Одес, на Киев. Ние ще пътуваме, пък утре камиона ще излязе и сетне ние с него се срещнем в Одес. Алло, чува, да? Знаешь, какой той? Стельки. Стельки химически и правят топло 24 часа на кракать. Снимавам, да. Чакайте, аз докато снимавам, те всичките са за Одеса. За нашите колеги и за работа. Защото освен военен фронт, има икономически фронт и хора, които да работят и плащат данъци. И това също е фронт. Икономически фронт му викаме. Аз ще инсталирам това. Ще разпъна Старлинка. Той сега едва ли ще загрява. Но когато загрява, котките обичат да сягат върху него и заглушават сигнала. И те се... Не очаквам проблем се оказа с тия котки. Хоп. Той сами се настройва. Той сега търси сателити и имаме връзка, виж. Ето тук се вижда, не знам дали ще се вижда на екрана. Ще го ползваме направо, защото аз трябва да се чуваме и с Манол. Те са за военните. Тук са поларите, да. Ставите ги тук. Поларите за Киев, да. Това вече не помня. Сега ще кажа със сигурност. Тоже за Киев? Да. Стельки.
Ама как работает? Ти просто обуваш ги и все? Да, разпечатваш го и той започва да грее 8 часа. Сейчас видяхме уже. Саша Барон. Ето го генератора. И той ще захрани цялата гимназия може да захрани. Да. Поредна помощ от България, организирана от МАНОЛ. И ако видяхте там правят бомбоубежище у нас големи. Тук имахме джам и го закрихме, защото бомбоубежището не трябва да има цъкла. То коридора, той малкото бомбоубежище, без джамови, направено за туалети. Такова време. Никой не мисли за това. Кой е мислил? Пак войната настигна. Вот. Кога последно имаше тревога? Вчера. Тук? Вчера беше тревога. Разкажете малко вашата лична история, Людинка. Ние с вас разговаряхме за Сережо преди 2 месеца или 3 месеца. Той още беше в плен тогава. Да. И на 31 декември. 31-то беше такъв ден, но четем по всичките нашите координати, дето ги имаме, дето погледаме кого пускат, кого не пускат, какви обмени. И булката чете, че има обмен 50 на 50. Ми го погледнахме, няма го в списъка. Но се разстроихме, естествено, конечно, как няма се разстроиш, да го няма 10 месеца дома детето ти. И минава, наверное, с половина ден, вляват ми двете булки, плачат. И аз не мога да разбера с кои от сина ще стана нещо, с кой от един или от другия. Вие имате 2 сина. И двамата са на войната. И ти ми казват, Сережо в списък. 2 момчета от Змеиный, беше обмен 140 човека. И той се падна в списък. Безмерно щастие и не вярваме. Ми плакахме, ми се радвахме. Но когато го видяхме, начинахме да гледаме, да търсим, ми не го познахме. Той излезе от автобуса сгърбен, слаб, ми не го познахме. Когато му чухме гласа, децата пищяха от радост. Той има син и има девочка 4 годишна. Вот показвам тъс. Но вот къв той беше, къв той оттам излезе. Вот той и вот той. Той е контрактник, той беше на остров Змеиный. И в първия ден, 24 февраля, стана, кото стана. Сережа, много се радвам да те видя, да те чуя, че си жив, че си здрав. Какво се случи там на 24 февруари? Гледай, ну, на само остров, какво там се приключи. Получався часа в 4 нощя надигнаха по тревога, когато передаваха, че там видяха някой самолет, че взлетава там от Крым или от територия России до нас. И ние мислихме, че то тоже такава очередная учебная тревога. Това сериозно не възпринимахме, никой до конца не вярваше, че Росія може да нападне на нас. И 4 часа нощя ние се събудихме, заняхме позиции, и часа где-то 9-10 вече видяхме російські кораблі. Ті се связаха с нашите, видяха какие-то переговори. Ну, те с переговори за нас ніщо хубого не обіцяха. Часа, коли 12, мне вечек видяхме авиация, ті начинаха да нас обстреливать, получава первое попадание беше в маяк, в казарма за погранцы. Обстрела беше довольно продолжительное время, за кото беше обстрел и от самолете, и от 2 корабля. И подавиха всички нашите более-менее крупный калибр, не соуснаха сами со стрелковое оружие. Ну, и у нас вече не соуснавшие никакви варианты. И командование наше реши да сохрани жизни на личный состав, вечек да создадем. И след това къде ви закараха? 25-го се получава, че нас закараха в Крым. В первости надержаха в казарма, и то, в принципе, условия бяха нормальни.
Сетня, ние бяхме отправлени в различные заведения исправительные, так сказать, и там условия, конечно, бяха более жесткие, более тяжелые такие. Многие ребята сильно похудяха, до крайнего учреждения, где-то аз проведах повече от всичкото време. ШИЗО, това штрафной изолятор. За кого аз туди попаднах, аз не знам. Никой това на нас нищо не каза. Закони там в камера сонаходихме 10 човек от ЗСУ, от пограничники, от Национальная гвардия. Ребята где-то воюют, да, това хубаво, но хора где-то помагат. И от България в том числе, това очень большая работа се прави, очень большая. И на това, огромная благодарность на вас, на всичките за това. Одеяло. Тоже ги оставим. Потому что у нас бомбоубежище уже почти готово. Да. Все, можно да го видим? Да, только я возьму ключи, пожалуйста, сейфик, придем сюда. Все, и фонарик там какой маленький. Мария Федоровна. Истинские, рудовские, българские, такого. Тріси там, колко тріси браки. Оп. А, то тяжить 20 кг тяжи. Драж. Шагивкары. То генератор сложите ли? Сейчас света нет. Нет, у нас есть фонарики, у нас здесь, да. Здравствуйте, с праздничком вас. Добрый вечер. Да. Този генератор. Жека, я направи фотографию с Антонина Васильевна, защото това... Я, кстати, фонарик шла. Защото аз лично съм пращал този генератор и трябва да дам отчет на всички дарители. Искаме да украсим стените, ще дай по... Но это все школа, школа делает, да? Да. Можем да открием школата и децата да не се учат онлайн. Тоест това е обязателно условие, за да се отвори школата присъствено. Трябва да има укритие. Конечно. Тук маем студена и децата, которые седят, что завиват в тях. Это просто дарение. Есть у нас деятель Манол Пейков. Он это самое организовал всю компанию, все болгары собирают на генераторы для Украины. И этот генератор тоже, который стоит в школе, тоже это часть компании. Да. Супер! Защото нали само, че нямаме нито ток, нито с какво да се топлим, нито как да работим. Имаме графици и ни дават ток само за няколко часа, примерно 2-3 часа и после го нямаме 6 часа. След последната атака почти го нямаме. Имам една приятелка, учен от Софийския университет и тя ме попита как сме, как живеем в тази ситуация, как издържаме, как се справяме с трудности, сложности. Нали, аз споделих, че най-големият проблем за нас това е отсъствие на тока всъщност. И тя така ме посъчувства и след малко ми се обади да каже, че осигурила е, намерила някакви начини да ни изпрати чак генератора. Това, което беше за мен нещо фантастично. Там е баба и моята малко детенце заспят. Тук, ето вижте, имаме с това, с което се топлим. Когато нали, топлим пеща, ето тук се къпим, слагаме едни такива големи етия. Да. Как усещате вие войната? Усещаме първо, че е много тежко емоционално. Това е да го живееш, че твой близък народ напада и те унищожава и хората загиват. Това е най-тежкото. Освен това, очакваме нашите хора от тук, от нашия град, от нашия район също са на фронта и нашите близки, моите братовчеди, моите близки са там. И това, нали,
не знаеш дали ще се върнат или няма да се върнат. Това е голямо напрежение чисто вътрешно. Благодарим много. Благодарим на хората от България. Да, много сме благодарни, защото това е голяма помощ. Да. Так, все, довиждане. Спасибо, благодаря. Аз тъй стана, че работил министър на енергетика на 3 правителства, работил губернатор на Одеска област. Искам да кажа, че Путин започна 2 войни. Една война с Украина за територия и другата война е енергетична. Тя първа световна енергетична война. На Украина той прави такози енергетични тероризм напред хората. Бият с ракети, а с дронови енергетична инфраструктура, бият електростанции. И зато и украински енергетики ти вынуждены да отключават много потребители и да дават електроенергия по график. Подкрывай? Да, не открывай. Давайте вместе. Самое главное, не сказали днем не включать. Да. Так, это он? Да, конечно. О, видишь, слава Богу. Завтра отвезу ребятам туда, на Бахмут. Он им там сейчас как раз очень будет полезен. Потому что видно ночью, так же, как и днем. Следующую пищу довезем позже. А планшеты там разгрузили у вас, да? Мы можем поехать. А мы поедем обязательно. Там уже все вчера выгрузили. Я 24 февраля 2022 года. Да, то есть с первого дня я попал в подразделение. Да. В тот момент, когда это в Киеве происходило, как бы все люди, которые знали, что такое Азов, Азовское подразделение, они все знали, куда им нужно приехать для того, чтобы стать добровольцем для обороны Киева. Мы сейчас, наше подразделение находится на Донбассе. Это Бахмут, Солидар. Да, это все то, что нам привезли. Тут не видно, там оно еще. Да, там еще сзади. Это все для вашего. Да, это то, что вы привезли. Болгария. Да, это все да. Наша болгарская. Да. Стельки я не понял, как работают. Они греют сильно. Я прямо потею. Прям печет. Эту колонну, если я не ошибаюсь, разбили уже в середине марта. Техника, она была изначально, не здесь, она была там посреди проезжей части. Это как раз одна из тех колонн, которые ехали на Житомирскую трассу, чтобы потом ехать на Киев. Не доехали, их остановили здесь. Вся техника сожгли артиллерией, ударными беспилотниками. И вообще у них был план там за несколько дней зайти в Киев и уже там через неделю в Киеве проводить парад Победы, но они встретили отпор и, соответственно, их план полностью провалился, а к такому сценарию они готовы не были. Обеспечение там едой, боекомплектом, людьми и так далее на длительную осаду Киева они хотели просто таким блицкригом, марш-броском пройти, просто зайти в Киев. Но не так-то было. У нашего подразделения недалеко, там буквально возможно, километр отсюда в Стоянке тоже были позиции и боевые задачи. А там дальше сразу Ирпень, Буча, Гостомель. Наше подразделение находилось, да, прямо здесь, вот как раз вот эта вот улица была одной из линий обороны. Это Мачун, населенный пункт. Тут, в принципе, наверное, одна из самых ключевых битв за Киев была. Уже много домов там восстановили, но когда вот это было год назад, тут, в принципе, все было разрушено. Стен, крыш, домов особо не было. Здесь постоянные 24/7 артиллерийские удары были. Артиллерийские
дуэли, скажем. Линия обороны как раз была вот здесь, там немножко дальше в лес. Для них вот этот населенный пункт был очень важен, потому что отсюда они хотели дальше идти на Киев. Они не смогли перейти речку Ирпень. Где-то, возможно, километр от нас начинается лес. В этом лесу уже находился враг, и где-то вот между нами и этим лесом небольшая речка Ирпень, которая поломала планы оккупантам. Там они пытались строить понтонные переправы несколько раз, но понтонные переправы уничтожались, техника на них тоже уничтожалась. Вот, грубо говоря, одно из тех мест, в котором решалась судьба Киева в целом. Здесь реально происходил постоянный бой 24/7, и всех, кто здесь находился, здесь местных жителей, как правило, не было. То есть отсюда все уехали, потому что просто было нереально находиться. Що було тут, коли 24-го? Росіяни йшли з півночі, з Білорусі. Тут вони зайшли через Бучу. Сумно відомо через багато вбивств, які відбулися там. І росіяни зайшли в цю частину, а саме місто Ірпінь вони розділили на залізницю. Вони окупували ось цю частину до залізниці і перейшли на іншу частину. Я був тут лише один день, і потім дружина просто настояла на тому, щоб ми виїхали, бо в нас 2 дітей. Тобто ви встигли виїхати, коли тут не було окуповано? Так. Ми встигли, бо окупація відбулася через Бучу. Окупація Київської області почалась саме з Гостомельського аеропорту, де був висаджений десант, і вони йшли саме ось з тієї частини. А мій дім, він аж там. Тобто в мене був час, і, на жаль, тоді я не встиг купити достатньо пального, і через GPS мене вів аж туди, і я бачив і трупи, і зруйновані машини, і я дійшов майже до розв'язки на Гостомельський аеропорт. Тобто це було щастя взагалі, що я вижив, що я розвернувся вчасно, виїхав там десь, купив дизель, і ми наступного дня вже виїхали всією сім'єю. Було такого страху, що ти теж бути один з них? Все було так само, просто оскільки я учасник Євромайдану, я бачив ці речі і трошки був готовий, однак не до трупів, які валялися біля дороги і в машині. Алексей журналист, Алексей писатель, книга написана за Майдана. Сколько погибли здесь? 200 может, например, быть. Да, около 200 человек. За себя известно. Они не успели убежать? Кто-то не хотел даже. Есть люди, которые не хотели уезжать. Почему? Потому что у них, например, здесь тяжелобольные родители. Они боятся. У них нет машины, они в страхе, в ступоре. Были и такие ситуации на самом деле. Там тоже эти дома? Да, это тоже обстрелы. Это обстрелы минометные. То есть почему нет крыш? Потому что мины прилетали именно сверху, а дома сами целые. Почему они стреляли на... Причина, есть 2 причины. Во-первых, рядом здесь находится Ирпенский военный госпиталь, и они считали, что они таким образом разрушают военную инфраструктуру. А во-вторых, есть еще самая важная причина, потому что мы можем обстреливать, и мы будем устрашать украинскую нацию, мы будем мстить за то, что вы не приняли нас с хлебом и солью, поэтому мы можем, и мы будем. Вот этот квартал в радиусе километров, его уже не существует. Люди пришли опять, они не боятся? Не боятся? Все боятся повторного вторжения, но Украина уже не застать врасплох. Уже как 24 февраля. То есть Украина готовится. И люди, которые здесь, они уже готовы или быстро выехать, у них машина, у них полный бак дизеля или бензина, и они готовы сопротивляться. Многие люди получили разрешение на оружие. Заменка то украинска българка, която живее в Киев много част от своя живот, и човек, който мина и единия Майдан, и втория Майдан, революциите. Аз разбирам, патриотизма не е просто като някаква дума красива, а аз наистина така го чувствам и много ме беше и страх да ни загубя
своят си дом, както примерно го направи Алексей. Алексей е от Крим. От 2014 година той се загуби дома, да кажем така. След 24-ти за всички режисьори, по принцип, и за мен също, задача номер 1 стана да правим документално кино. Затова аз сега търся истории, търся да възстанови и с Алексей, по принцип, също един от героите, които разказа за това какво става тук в Ирпен. Не знам. А ти какво правиш? Що ти робиш, коли сирена? Винаги в чатите пишат новините какво става, като започне да звучи сирената и има ли заплаха голяма и къде е. И ето сега виждаме, че из цяла Украина е червено, което значи, че заплахата е за цяла Украина, даже включно и Крим. Ние си седим спокойно. Хората вече свикнаха. Мисля, че не можеш винаги да си в бомбоубежище, трябва да живееш. Много приехал в Болгария. Очень приятно. Очень приятно. Геннадий Воробьев, Болгария. Вы когда прислали эти генераторы, как раз была бомбардировка, как раз выкинуло полностью здесь полгорода из света. 3 дня вообще не было, да. И мы очень вовремя сразу поставили его, начали. Реакция с генераторами – это фантастическая. Удар по инфраструктуре – это удар по социальным коммуникациям, по социальным связям. То есть фронт во многом живет за счет помощи тыла, за счет помощи волонтеров, гражданских людей. А так наличие генератора, наличие света заставляет нас по-прежнему собираться вместе, ходить на работу и получать за нее деньги, с которых мы происходит. У нас являются либо сами военнослужащими нашего университета. Вот они добровольцами ушли на фронт, либо их братья. Чуден генератор! Този е един от хубавите образци, защото е с защитен кожух. Ето този човек, Александър Барон, се свърза с мене на единия ден и на другия генератор вече беше тръгнал. Просто точно в правилния момент ми се обади Сашо. Само да отбележа, че Андрей Красножон, ректора, ми каза, че учат в 3 корпуса общо 5000 студенти, така че това не е дребна работа. Вот. Очень часто при воздушной тревоге, любой воздушная, ракетная небезпека, люди здесь. Переселенцы у нас живут в городке, они сразу спускаются здесь. Вот буквально сегодня до 3 часов это уже было 4 воздушных тревоги. В этой комнате это гуманитарка, которую вы нам прислали, это рис. Вот мы видим уже остатки, мы раздаем людям. Это соль. Вот у нас здесь остатки тоже соли. Это наша обувка, то, что вы надаете, это военным. Каждый день мы практически даем там от 2 до 5 человек. У нас, если выключают свет, у нас нету света, у нас нету воды, у нас нету тепла и у нас не работает канализация. И канализация? Вообще ничего. Това са Ернест и Володя. Да. Те са само те двамата. Са хората, които ги разнасят по цялата страна. Днеска заминаха за Миколаев, да? Аз съм българка. Така ли се отоплявате с... Това отопляват печките. Да. Частам домите и отопляват. Пък у нас... Като няма ток? Няма ток, мръзнем. И какво да правим? Седим те бутилките по крилата и се греем. Дякую за все, за вашу допомогу. Спасибо большое. Я почти все понял. А где наши генераторы? Там? Вот здесь, внутри, они под навесом. Да, Хонда на маечке. Да, Хонда. Евгеновка, Височанка. Мне надо идти на Zoom. У меня есть участие в какую-то конференцию в Болгарии. У меня должно было быть там.
Най-важната част от кампанията започна на 26 ноември. Тогава започнах да събирам пари за генератори. Мой приятел ми се обади и ми каза, че един театър от Ровно, това е едно малко градче до Лвов, си търси голям генератор. Вика, хората са събрали пари, те пари не искат, но не могат да го намерят. Не могат да намерят такъв голям генератор, ще помогнеш ли? Тъй аз търсейки генератор за него, ми светна, че просто това е нещо, което ще бъде все повече и повече нужно. Зимата започва, студът настава навсякъде, руснаците атакуват съвсем преднамерено електрическата мрежа, трябва нещо да се прави. Пуснах пост същата вечер, в който призовах хората да дават пари за генератори. Само че нещата се превърнаха в, може би, една от най-големите по принцип доброволчески акции през последните години. 5400 вече човека в рамките на 2 месеца са събрали 1 250 000 към днешна дата лева за генератори. Ако добавим и тези от предишните месеци, вече 1,5 милиона лева за Украйна. И са ги извадили от собствения си джоб и са ги откъснали от собствения си залък. Има я енергията в обществото, има го това гориво. Аз съм предоставил искрата в правилния момент на правилното място, която е възпламенила горивото, и това, което се случи, е, че за 7-8 дни и половина събрахме 500 000 лева. До момента 404 генератора сме купили. Невероятно е. Наистина е невероятно. В медиите писаха, че Германия е изпратила 350 генератора, Франция около 200. Значи вече им водим.